Добро утро, приятели! Както разбрахте, до заглавието е Джамбо. Нови придобивки от Джамбо и така нека да започваме. Това е бележката. Добре, първото нещо, което е за качалки. Тъй като аз сега съм си качила всичко на закачалките, аз бях взела миналия път едни и когато ходих ония ден в Джамбото. И така че останах ми две. Тази едната розовата, където тук можете да се закачате шал или вратовръзка, тук костюм, някакви такива. И другия вид е ето този синя. Страхотен е. Добре, те са понеже 3 броя от тея и 3 от тея. Опа, как се закачи. И 3 броя от тея, понеже аз не ги показах и те са общо 6 броя за 2,50. Следващото, което е касичка, касичка метална. Съжалявам, ако се чуват шумове, но идва някакъв камион, където събира буклука. Т.е. скатинарче, това е 1 левче и купа пластмасова. На формата на ябълка, страхотна е. Аз вътре слагам бомбони, но ги извадих. Не е така розова, както при вас се вижда. Тя е някаква си като тъмно розово-червена. Тя струва 1,30 лв. Следващото е чаша с свещичка и отдолу камъчета и рози. Ето я. Ето я розата, камъчетата. Тя струва 1,50 лв. Следващото е, не знам дали да го покажа, ще го покажа най-накрая. Добре, сега ще го покажа. Превръзки за 1,50 лв. Гланцово влогче, 2 броя, общо 1 левче за 2 броя. Пергел за 1 левче. Момент. Къде отиде той? Ето. За 1 левче. И следващите неща са тетрадки. 4 броя. 4 броя. Тази и тая. Добре. И последното нещо, което това е 1 левче. Пили на дядо Коледа. Момент, защо тая вече аз я използвам. Тази, така, вижте, абсолютна прилика. Добре, това беше клипът за днес. Ако ви харесал, дайте thumbs up. Абонирайте се за канала, харесайте. И така,
Задавайте въпроси, каквото искате правете, но моля ви се, не ми давайте тъпи и гадни коментари, защото малко са ми гадни, понеже гледам и други клипчета с момичета, които и е гадно и на тях, ама все пак има едно момиче, Ивка, което тя наистина, извинявай Ивка, ако гледаш този клип и се засегнеш, но просто прекалено си малка за гримове. Аз съм само на 12 и използвам само пили за ногти, да си ги оформям. И използвам спирал. Аз съм все пак по-голяма от тебе, Ивка, и за това дам ти съвет, просто не защото така една моя приятелка го направи. Същото и просто лицето й набръчкано вече, а моето няма нито една бръчка. Да, и добре, Ивка, дадох ти съвета. Ако искате да ви давам съвети, ще ви дам. И добре, до скоро!